Познаваме я от дете. Порасна пред очите ни. Стана звезда. Два пъти световна и два пъти европейска шампионка по художествена гимнастика. Но познаваме ли я в действителност? С Мария насаме в края на 1994 година. Твоето семейство е свързано с спорта. Баща ти е треньор по гимнастика, майка ти е завършила този физкултурен техникум в Пловдив, мисля също. Какво беше тяхното влияние в твоята кариера? Огромно всъщност. Те много ми помогнаха и в повечето случаи много се радвам, че са били така в спорта и са ми помогнали доста в трудните моменти специално да разсъждавам по-трезво. Лесно ли падаш духом? Да, но поне за малко. Не ме държи дълго. Значи умееш бързо да се мобилизираш? Да, определено. Усещаш ли в себе си промяната като изграждане на психика през всичките тези години? Да, това е много важно за всеки един състезател. Поне като по-малка в миналите години изпитвах страх. Дори не съм разсъждавала на терена всъщност да предотвратя една или друга грешка, да играя за публиката, така да дам повече настроение. Докато сега повече размишлявам, всъщност имам време и възможност да помисля върху нещата и да дам повече така тласък на самочувствието и настроението. А можеш ли да кажеш от кога започна този прелом като психика в теб? Ами след тежката година, 92-а, след Штутгарт, Барселона и Брюксел, тогава вече за европейска купа и нататък се чувствах по-спокойна и по-олегнала. Сънуваш ли, че играеш често? Не. не сънувам. Играта повечето, когато съм в почивка и сънувам повече кошмари, така свързани с тежките моменти. Може би от умората? Да, според мен. Какво представлява една твоя нощ преди състезание? Винаги съм била спокойна преди състезание. Това и атмосферата около мен всъщност е спокойна. Или аз поне се старая да не забелязвам нищо. И нямам голямо напрежение. Поне последните години не съм имала голямо напрежение. Естествено, за първото ме голямо състезание Атина, 91-а, просто умирах от страх направо. Корема ме болеше ужасно. Не исках да играя, но се трябваше да мине.
Там ти получи първата десетка на световното първенство на бухалки, а след това през втория ден обръча излезе извън очертанията и затова не влезе в шампионат многобой. Само със страх ли си спомнеш първото си участие в световно първенство? Не, с много приятни моменти. Всъщност това беше една голяма изненада, десятката, тъй като аз бях най-малката участничка от всъщност само от българския отбор. Само на 15 години, да. И така ми даде амбицията за по-нататък. Ти изглеждаш много различна с всеки един от уредите. И все пак бухалките, като че ли от самото начало, така ти дадоха един своеобразен лик. Обичаш ли ги? Да, обичам всеки уред. Всички са различни, така с всяка композиция сама по себе си интересна. Всички уреди съм ги обичала, така да се каже. Бухалките, може би има малко по-голям усет към бухалките. С това. Има ли някой уред, който да не обичаш? Ами пак бухалките. Първият ти голям успех беше в Штутгарт на Европейското първенство 92-а година. За първи път тогава стана шампионка. Какво си спомнеш от това състезание? Това беше наистина едно много добро състезание. Всъщност тогава получих и 4 десетки на уредите. Естествено, усилието и труда беше огромен и това всъщност е спомен като едно начало на моята така кариера. Тогава ли повярва, че можеш много? Да. С много труд и работа действително всичко се постига и желание най-вече. Thank you.
Мария Петрова, Bulgaria. Ти беше малка, когато на голямата сцена бяха две от световните звезди, Александра Тимошенко и Оксана Скалдина. Беше им съперничка. Впоследствие те се отказаха. Какви бяха контактите ви с тях? Ами те така седяха по-нависоко, хвърчаха, така да се каже. Естествено, разменили сме някоя друга дума, но това много рядко се случваше. Мария Петрова! Секунда! Александра Тимошенко, Украина! Моя галактичка ма ахнул пункта! Александра Тимошенко. А с поколението, което дойде след тях, прословата е дружбата ви с Амина Зарипова. Да, с тях по-се разбираме така. Имаме доста приятелски връзки и гледаме така да не сме зависими от съдбата и темида на състезанията. Много често се отразява и така. А може би от хората наоколо, които допринасят за това? Да, най-вече. Поне аз съм се стремяла да е, за тях не мога да кажа точно. Изглежда много концентрирана. Бухалки трябваше да завърши и в Штутгарт. Така спечели европейската си титла. Лошо е по-късното завършване, след като музикалният съпровод спря. Надявам се да не се отрази на оценката, която ще бъде под 9,7 поради изпускането. Много тежко състезание и за Мария Петрова, и за Диана Попова. Това, от което ни боли, е, че не ги видяхме този път с блясъка им, така както те могат и така както играха в Штутгарт. Изглеждат преуморени, рядко се усмихват. Очевидно, това психическо напрежение просто ги е смазало. Доста напрегната беше обстановката около Олимпийските игри в Барселона, които дойдоха след Штутгарт. Оттам какво си спомнеш?
Много трудно беше, действително много трудно. И... Как да ви кажа, беше много напрегнато, много нерви се хвърлиха. И смятам, че за едно стезание просто трябва да бъдеш адски спокоен, за да можеш да го издържиш, да не погледаш настрани, да си вглъбен в себе си. Докато на Олимпиадата бяхме много нервни всички бяхме много изнервени. След Барселона дойде световното първенство в Брюксел. Там си втора в многобоя. С какви чувства си спомнеш за Брюксел? С Оксана Костина. Просто тя така е останала в моето съзнание. С един много добър спомен. Тя беше наистина перфектна гимнастичка. Тя всъщност е единствената, която най-много така съм харесвала и предпочитала в гимнастиката. И се радвам и бях действително доволна, че тя успя с много труд да постигне и да стане първа. Тъй като беше много тъпкана преди. Не я пускаха нито на Олимпиада, нито на световно и успя да постигне това, което. Тя беше нещо като жертва на тази украинска империя. Да, точно. В предишните години. И толкова по-тъжно, че си отиде така нелепо. Да. За жалост. Дойде много успешната 93-та. Най-напред ти стана носителка на Европейската купа в Малага. Да. Всъщност тази година много ми помогнаха Юлия и Брани. Юлия беше Бранимира Иванова, Маркова всъщност. Да. Които се върнаха да помогнат на българската гимнастика и на мен и на всички. По този начин помогнаха. Те са вече едни зрели жени, които действително по-така трезво разсъждаваха и до голяма степен ми помогнаха. От психологическа гледна точка? Да, бяхме един отбор, да се каже, интелект. Един много силен отбор, който в Аликанте спечели заслужено. Показахме им всъщност какво трябва да е. Как трябва да бъде гимнастиката. Бяхме много сплотени всъщност. Това най-вече ни помогна, че се разбирахме и помежду си. Юлия Пайчева и Ред Дъкова, вече съпруга на най-добрият ни състезател на скок височина Георги Дъков. Едва ли има друг отбор тук? Млади булки в състава си, Юлия Пайчева и Бранимира Маркова са това. Аз си спомням, че вън от залата ти трудно пробиваше през шпалира и желаещите за автограф. Да, трудно ми беше, но всяка корана е тежка и трябва да се носи. Но, да, действително един много приятен спомен от Аликанте ми е останал. Тогава, мисля, за първи път игра новото си съчетание с обръч. Да, любимото ми съчетание. И публиката много добре го възприе. Всъщност една много компетентна публика беше. Въпреки, че
Те винаги се държали на своето, на своите гимнастички, но всъщност тогава нямаше как вече, трябваше да признаят. Просто ги плини. Да. Това е било едно от най-силните ми съчетания наистина, както и топката от Аци на 91. И никога всъщност няма да го забравя и усещането, което е в мен, когато го изпълнявам. Това като че ли като една борба между доброто и злото всъщност. Аз и го възприемам по мой начин. Как си обясняваш този ентусиазъм на испанската публика спрямо теб? Мислила ли си? Не, не съм мислила. Идвало ли ти е на ум да речем, че ти си испански тип, като излъчване, като темперамент, дори като външност? Ми да, може да се каже, но аз съм си българка и си държа на своето. Какво си спомняш от тези дни и часове непосредствено след голямата победа в Аликанте? Ами, беше едно огромно раздвижване. Всички сновяха сам натам. Поздравления получихме от всякъде. Голяма еуфория беше. На следващия ден даже всички се снимахме на плажа. Някои снимки излязаха в пресата. Ти създаваш впечатление на вглъбен човек, който трудно показва емоции, освен по време на игра. Това е защото се опитваш да се изолираш по време на състезание, или? Да, точно така. Всъщност, за да не ми се отрази околната среда и хората. Всъщност съм се вглъбила абсолютно в себе си и гледам да не обръщам внимание на дребните неща, които всъщност могат да преобърнат колата. Какво най-много те дразни като поведение на околните при голямо състезание? Какъв тип поведение не понасеш? Нервността. Всички са много изнервени. Просто усещаш ги как треперят всъщност. А ти самата се стараеш по всякакъв начин да се успокоиш и да бъдеш точно във всяко едно движение. Мислиш ли, че си била винаги разбирана като психология, като тип човек? Да. Мисля, че са ми помагали много и са ме разбирали поне в това отношение. Ден трети. Многобоят. 26-те най-добри. Всичко започва от нулата. Витриченко или Серебрянская, Мария или Зарипова. Новите залози са направени. Остава да се завърти рулетката. Мария на топка 9,75. Толкова получи и Витриченко на бухалки.
Зарипова, от чието физически данни секва дъха, започва с 9,80 на топка и повежда в класирането. Мария и Витриченко на 500 след нея. Завъртане второ. Витриченко, лента, 9,75. Разпуква леда с бухалките. 9,80. Така тя повежда с 25 хилядни. Толкова делят и Зарипова пред Витриченко. 25 хилядни, едно трепване. Завъртане трето. Лентата. И така, преди решаващото последно изпълнение, 25-те хилядни аванс на Мария си остават. Зарипова и Витриченко вече са изравнени. Чие ще бъде заветното злато? Един медал ли ще бъде? Два ли? А може би и три? Последен дъх. Витриченко стопка. 9,750. Обръчът на Мария с магнитното въздействие на Кармина Борана. Разликата се запазва. Мария води. Възелът разплита Зарипова. Решаващи се оказват оценките на австрийката Габриеле Шумер и англичанката Хелън Робъртс. Честито, Мария! Верно ли е, че Амина Зарипова е дошла при теб преди многобоя и ти е казала, че тя иска ти да бъдеш шампионката? Да, наистина. Това е самата истина. Ние с нея отдавна сме много добри приятелки. Колкото и да е невероятно за някой. Коя част от състезанието беше най-мъчителна за теб? Ами, днеска. Тъй като трети ден, просто всички се чувстваме много изморени. Благодаря, Мария. Желая ти да дублираш и световната си титла. Втората ни двукратна европейска шампионка след Анелия Раленкова. Мария втора на българската художествена гимнастика. Колко е хубаво, че я имаме във времето на изтънелите надежди. Четвърта е един знаменателен връх, защото в нея ти стана за втори път световна шампионка. Париж, Берси, парижката публика. О, Париж не мога да го забравя никога. Тази публика всъщност едва не ме разплака наистина. Много, съвсем различно е усещането, когато разбереш, че толкова много хора са разбрали твоята идея за играта. Всъщност това, което си искал да им покажеш. Много,
Всъщност много добре се чувствахме там и те успяха да ни разберат и да разберат всъщност българския начин на игра, българската художествена гимнастика. Тъй като до тогава рускините абсолютно бяха издигнати на пиедестал. Мислила ли си, че всъщност ти вече си се докоснала до нещо, което е мечта на много творци, на много хора на изкуството? Този миг на съприкосновение и на разбиране. Да, точно това е. Винаги съм си мечтала всъщност да постигне точно това, да бъда разбирана от хората. Винаги съм се стремяла да има контакт между мен и публиката и това много ми е помогнало всъщност за моите постижения. Тъй като съдиките може би са така повлияни от оценката на публиката. И винаги съм казвала, че по-важна е публиката, как тя ще те оцени, отколкото съдийките. А Исидора Дънкан пише, че за нея публиката е нещо като едно огромно божество. По какъв начин я чувстваш ти? Чувстваш отделните хора в публиката или публиката като... Като едно цяло. Да? Като едно огнище, което да. С всяко едно движение, всяко едно съчетание или един трепет, те просто се възпламеняват. Кое е най-хубавото, което научи от първата си треньорка Наталия Моравенова? Да се отнасям всъщност с любов към всичко, което започна да правя. С любов към уредите, най-вече към уредите, тъй като не трябва винаги да се възприемат като неодушевен предмет, винаги така като един човек или едно човешко същество, което като го удариш, го заболява и... Като всъщност, го погалиш, му е приятно и всъщност любовта към спорта, към художествената гимнастика най-вече. А кое е най-хубавото, което получи от Нешка Робе в последствие, в тия години на... високо спортно майсторство? Да се боря всъщност. Най-важното е да се боря естествено първо със себе си и по-нататък с околните. Да не се отказвам. Значи от едната любовта, от другата борбеността. Да. Зодия Скорпион, 13 ноември, рожденна дата. Какво значи Скорпион, Мария? Ох, Скорпион е много трудна зодия. Много ми е пречило ми е всъщност моя характер. В много моменти ми е пречило, тъй като съм голям и над, да си признае. И благодарение на това, че успях да попадна в София, така си причупих малко характера. Та сега съм... Искаш да кажеш, че ти се наложи отрано да бъдеш самостоятелна? Да, всъщност това е най-важното. Успях да превъзмогна себе си. А доколко често не си в мир със себе си? Често ли се случва да не си в мир? Напоследък не.
спорти се случваше по-често, по-трудно ми беше. Повече конфликти всъщност ставаха, но сега успях да изравня везните, така да се каже. А кое от качествата на Скорпиона ти е помагало най-много? Упоритостта. Винаги съм била много упорита и не се отказвам. Дразнят ме моментите, в които съм била така изнемощяла и се си казвам, о, не мога вече. Не трябва, нали, така да мисля по този начин. Но сега успях да превъзмогна всъщност тези мои чувства и моменти. Лесно ли плачеш? Да. Емоционален човек съм, признавам си. Повече от болка и мъка или повече от радост? Или и двете? Болка и мъка повече. В залата често ли си го правила? Залата не си позволявам да плача и да изразявам много чувствата си. Това е едно великолепно качество, което рядко се среща. Да, всъщност като казах чувствата си, имах предвид негативните чувства. А тогава, когато трябва да изразя един образ в композиция и съчетание, да. Тогава е позволено всъщност. А къде тогава изливаш тази отрицателна енергия? Насаме ли? Ми събирам си себе си. И как я изплакваш? Ми сама в един ъгъл, така си плача. Колкото мога повече, за да ми излезе мъката и огорченията. Разбираш ли нови неща за живота вече от позицията на студентка? Ами аз не съм имала възможност така за дълго време да изскоча всъщност от залата, но има много трудни моменти естествено в живота, с които осъзнавам, че те първо ще се сблъскам, но се стрема да ги превъзмогвам. Контактуваш ли с твои връстници, които не са минали през търгалото на спорта? И каква разлика откриваш между себе си и тях? Не, много съм доволна, че имам приятели и че те така ме разбират по този начин, който искам, който и аз се стремя тях да ги разбирам и винаги съм се стремяла да няма бариера между нас. Откриваш ли понякога, че в известно отношение те са след теб, а в друго преди теб? Има ли такъв момент? Да. От чисто житейска гледна точка? Да, има. Всъщност, това, че съм била в залата, в художествената гимнастика, до някъде ме е отделило от моите връстници и всъщност по някакъв начин съм спечелила от това. Но те от тяхната си страна също са спечелили нещо повече от мен. Защото са видяли живота в по-обхватната? В истинския смисъл, да. В истинското му лице. Мечтаеш ли така за бъдещето? Примерно след 5 години, знаеш ли какво искаш да бъдеш? Всъщност, винаги съм казвала, че аз няма да изляза от гимнастиката и по-точно от залата. Винаги ще бъда свързана с залата. Но за всеки изминат ден излизат все нови неща, нови предложения, съвсем други моменти в живота идват. И аз не мога да кажа със сигурност какво мога да бъда след 5 години. Но поне за тези 2-3 години аз ще бъда в гимнастиката. Мислила ли си какво би искала да бъдеш един ден за малките момиченца, които се стремят към голямата гимнастика? Надявам се да им дам... всъщност да вземат от мен добрите ми качества, добрите ми страни. Това, че действително трябва да знаят какво искат и да знаят към какво тръгват. А за лошите вече да ги оставя на страна. Един тривиален въпрос. Ако сега трябва да извървиш отново целия този път, ще тръгнеш ли? Не, може би не. Много хора биха се учудили. Защо? Ами защото съм доволна от това, което съм постигнала всъщност. Доволна съм от това, че съм гимнастичка, че съм го постигнала, но всичко става с много труд и много нерви. Кое е не бих го минала повторно.
Да. Но ако не бях гимнастичка и биха ми предложили дали бих се захванала, бих била. Тъй като това е съвсем друг свят, спорта специално. Навиците, които имаш, и хората са любопитни да узнаят. Какво, например, обичаш да ядеш? Как да ви кажа, всичко обичам да ям поначало. Когато съм извън залата, сладолед и шоколад най-вече. Какво не обичаш? Спанак. Направо се обривам, като си помислям. Каква музика обичаш? Всякаква. Кънтри. Поначало обичам да слушам Принс, Зизи Топ, хард рок. От класическата музика? От класическата Равел най-вече. Болерото много ме пленява. Какви книги обичаш да четеш? Класически. Ерих Мария Ремарк най-вече предпочитам. Това много го говори. Обичаш ли да ходиш на дискотека? Защо ми задавате този въпрос? Да, обичам определено, обичам да танцувам, да ходя на дискотека, но с мярка. Не ти ли досаждат там? Досаждат ми, но аз не му обръщам много внимание на тези, на които не трябва. Обичаш ли да спиш? Да. Винаги ми е било много трудно да стана сутрин. Определено, когато е трябвало да ставам в 5:30, това се случваше много често, през 92-а година. Ми е било изключително трудно, но не мога да свикна, честно казано. Какво друго обичаш? Обичам от всичко по-малко. Какви хора обичаш? Откритите хора. А какви не обичаш, освен закритите? Лицемери. Лицемери и зависници. Кой празник обичаш най-много? Нова година. С всяка нова година, нов късмет. Няма да ти задам един въпрос, който задават абсолютно всички. Просто защото знам, че вече изградения човек с много силен характер знае най-точно какво решение да вземе, както много ти си го показвала. И това, че при всяко едно твое решение, каквото и да е то, тези, които действително те разбират и те ценят, ще го приемат с обич. Да. Благодаря ви за това разбиране. Благодаря ти. И аз.